Сега сме в град Йоанина, или на български Янина, в Гърция. Тук има една крепост, едно кале, където има руини от стари стени. Ето, кафе, разбира се, отсреща са високи планини, по тях е едно голямо езеро, а има и джамия и музей, византийски музей. Ето част от езерото и в дъното и част от града. То е така по продължение на самото езеро. Това е една част от езерото, то е по-дългичко и около него има много високи планини. Ето някои от тях в дъното. Южен Пиндус с много стръмни баири. Това е стената на крепостта. Ето го водача и майка татко. Ето го, това е Византийския музей. И тук по време на окупацията на нацистите са изкарали всичките евреи на Йоанина и са ги закарали в концентрационен лагер. А това е една джамия. То е интересно, синагога, джамия и по-надолу църква, всичко на едно място. Това е част от стената, но се оказа, че зад нея също има един квартал с къщи. Явно това е старата част на града, където е заградена. Крайбрежната уличка и отстрани хора, заведения. Времето е супер приятно. 20 и няколко градуса, сладолед. И всички са понаизлезли на това хубаво и разкошно време. Ето това е езерото с гледка на изток. Има корабчета до едно островче. И тази планина е доста дълга, една голяма планинска верига. Ето тук има и парк крайбрежен. Също по него доста хора се разхождат и отсреща, както може да си представите, кафета, заведения по крайбрежната улица. Доста хора са излезли заради хубавото време. Мога да ви покажа част от планините Пиндус на юг. На юг от Йоанина това е един хребет. Ето, като завърта на изток, втори хребет, трети хребет. Високи, стръмни. Разбира се, в Гърция котки навсякъде и кочета, но главно котки. Ето къде има в къщичката, където сме отседнали в едно село. Гладни котенца с много шарени багри. Мацинки! Маци! Маци! Да, не става да яде на това. Тук сме в едно село над Йоанина и гледаме към долината на запад. И вижте цялата долина. Сутрин е в една мъгла заради влагата. От тук мога по-добре да ви покажа долината с част от селото. Тръгваме към вътрешността на този район Загори. Има много малки пътища с много завои и малки селца. Но ето виждате, това са една от планините на Тимфи. Вижте какви са хубави баирите. Това е гледка на северо-исток. Известен с много такива каменни мостове над дерета на реки, тъй като има много скали и това е характерно за тази област. Ето едно типично селце с каменни покриви, каменни къщи. Това е типично, казвам, за местността Загори, голям планински район. Ето в дъното има едно друго село. И тук ще тръгнем на разходка. Ето Явето снима. Тук има още такива къщи с много скали, баири. Това е село Капецово. Тръгнахме сега на разходка. Ето от това село Капецово, през тези скали. Тя разлезе до дерето и вижте отсреща има такива стъпки. Това е като пътечка с зигзаг. Нагоре до, ето набира отгоре, има едно село Врадето, като Врабето. И оттам ще отидем. Ето ги тези прословути мостове, направени с камъни от скалите наоколо.
Този не е с гърбица, равен е, но пак е с същите камъни, същата идея на тези голи каньончета. Интересно по тези стълби, вижте тези пътека, зигзагообразна пътека, как с камъни и без мазилка е направен и парапет. Не е толкова високо, но все пак да има. Вижте и как са подредени. Други фирми леко такива стегнати. Хората носят... Вижте колко интересно парапета. Отдолу са хоризонтални камъни, а отгоре са ги наредили вертикално. Ето ги серпентините, понеже се качваме над каньони. Ето част от едно малко каньонче и селото, откъдето тръгнахме, това от другата страна. Село Капецово. Ето и от друга гледна точка тези скали. Много интересно са нацепени хоризонтално и в дъното е това селце, откъдето тръгнахме. Те, между другото, много селца има в този район. Тошко каза, около 44, той е голям планински район, но повечето са малки и на някои места е по-оживено с хотелчета, с ресторанти, но сега е извън туристическия сезон, така че няма много хора. Навлизаме в село Врадето, тук свършва пътя. Ето ти, такива кълдъръмени улички. И къщите са направени от същия камък. Такъв има наоколо и това е правено всичко, кой знае коя година, но лятото държи хладно. Тук една жена ще направи едно гръцко кафе в Джезве, кълдъръмките. Ето тук ние снимаме съсевето. В центъра, тя малка къщичка, така да се оцено. Ето. Обаче ме разбра. Тук тази женица извади една тава баничка направена в къщи и ние си взехме няколко парченца с панаки, с сиренце и с хрупкава коричка. Много добре. Чакай докато не стане. Най-накрая стигнахме до каньона Викус. Ето това е една част тук. Тук под мен е една огромна пропаст, но няма да се доближавам чак до края, на метър съм. Ето вижте в тази посока. Ето и другата част от каньона. Тук има надолу. Ето друга част от каньона, от друга гледна точка. Поглед така на юг. Да, няколко стотин метра са отдолу, така че е интересно. Ето един от тези мостове с гърбици, където го минахме по-рано. Те са характерни за този район. И ето, мисля, че са правени само с камъни и много малко мазилка, така на арката. Ето го и самия мост. Той се оказа, че е доста височко, като се погледне от него. От гърбицата особено. Дойдохме в едно друго село, казва се Монодендри. То е малко по-голямо, но пак целият стил в района е точно такъв каменен, с каменни улички, с каменни зидове и каменни къщи. Ето такива улички с къщи, даже това е хотел. Ето пише хотел, разни апартаментчета и няколко кръчми. Мачи, тук е много котенца. Най-накрая до един манастир стигнахме в това селце Монодендри. И тук има гледка към част от каньона. Това е края на каньона, всъщност. Ето. Каньона Викус. На юг още доста планини. Тук е едно малко манастирче с много икони. В края, в това селце. Ето част от този каньон, който говорят за много дълбок. 900 метра. Макет на целия район за гори. Ето където сочи жената, това е самия каньон. Сега дойдохме в един град в Албания. Забравих името, ще ви го кажа след малко, но той е известен с това, че има хотел
и стар град и е обект на ЮНЕСКО, един от трите обекта в Албания. Това е гледайки на изток. Много голями бири. Те от запад има голями бири. Тук е една долина на юг от Гърция, на север до Черна гора. И ето горе е замъка. Оттам свети. Да, града се казва Джирокастър. От тук е всъщност роден диктатора на Албания, който в продължение на 40 години ги е мъчил здраво, Енвер Ходжа, но не затова града е обект на ЮНЕСКО. Ами заради замъка горе и заради стария град, както казах, и баирите са много интересни, стръмно издигащи се от долината. Ето, тръгваме по уличка, тук няма много хора, сувенирчета, магазинчета. Ето един магазин за традиционни ракии. Албански ракии, но правят и албански джин, и водка, и ром, и даже и албанско и уиски. Много интересен магазин, човека даде да се опитва. Ето тук имате и мед, и друг магазинчета за бюреци, банички, и чинийки, чашки. Много интересно. Тук са явно доста такива улички. Този стар град, заради стария град и заради замъка, това е обявено за ЮНЕСКО. Хора, бюреци, банички, сувенири, да, разбира се, и разни къщички, дори малки джамийки. Ето е и нашата група. В Албания доста кучета и котки така, които са... Маци! Които се разхождат по улиците. Сега сме на замъка на града Гирокастър, или Гирокастро, както и да се каже. Тук долу е старото граче с джамийката, по-отстрани виждате и обикновените квартали. Но баирите са впечатляващи от двете страни на долината. Ето това е пак на изток ви показвам. И на север долината, от тук до Тирана, по тази долина се върви, там малко по-тясно, може би 100-150 км. От тази част на Гърция до албанската граница и самата Албания са само баири. Албания също 80-90% планинска държава, но доста височки. Тук доста оръжия са сложили, оръдия по-скоро, които са използвали албанците по време на Първата и Втората световна война. Те са сложени тук от комунистическия режим, но нещо като музей, така експонати на оръжия. Ето това тук в подножието на замъка е така стария град. Той самия град Джирокастър не е толкова голям. А ние сме пак в замъка все още с тук други оръдия. Той е старинен замък, доста векове, а в дъното е единствения самолет, който са свалили албанците по време на Втората световна война от нацистите и тук е изложен, поне фюзелажа му. По време на комунизма тук е имало затвор в замъка за политически затворници. И много от тях са избити, защото знаете, комунистите не търпят друго мнение и направо избиват всичките, които мислят по друг начин. Всъщност се оказа, че има няколко версии за този самолет, че той е шпионски самолет, американски, Lockheed. Пилота му е каснал аварийно или е бил свален. Комунистите са казали, пък че те са го свалили, но ето тук е изложен. Тук в източната част на замъка някой е било квартал с къщи и улички, докато сега това място се използва от 1967 година всъщност. Тук има ежегоден фолк фестивал. Това е сцената. Тук хора се събират и гледат танцори, които танцуват. Ето на това нещо, което е като сцена. То не е сцена, но така горе-долу изглежда. Музей, казват му тунела на носталгията. 73 метра е дълъг в това градче Гирокастър. Военни униформи, Първа, Втора световна война, каски, облекла. Не само чаши, чинийки, но от едно време. Вижте, има много стари ютии, лопати, всякакви делви. Тук има някакви стари телефони, грамофони, телевизор, радио, газени лампи, часовници. Много интересно като история. И имаше и филмче колко е велик Енвер Ходжа и комунистите. И тук разни банкноти.
Ето и пак на уличките, Стария град. Джунджурики, явно кръчмички, ядене, пиене. По сувенири, но магнитите и тук и в Гърция не са много добри от местата, където бяхме. А това са техните шапки, албански, с тяхното знаме. И тук продават разни въздавнички, кърпички. И ето тук едно котенце си е заспало точно върху изложените турбички или килимчета. Тук има много видове бюрек, някои са триъгълни. Това са като панички с кашкавал, с панак. Албания, Гърция, България, подобни неща, малко по-различни. Ето тук две гладни котенца, давам им по-малко да хапнат. Мачинки, мачинки. Имаше ябълкова круша. Мънички душички. Кучето спи и сънува, народа яде и пие, а то си сънува и трепери. Много интересно. Това е уличка, това е уличка и това е уличка. Това е така нареченото петте кюшета, защото са 5 улички, които се събират в Стария град. Сувенири, банички, албански ръки, даже правят и уиските ето тук. Много интересно. Така малко старо граче с магазинчета. Да, приятно граче с този така голям замък от много векове. Няколко час човек може да изкара така приятно, да хапне, да разгледа разни джунджурийки. Ето тук в селото две котки си говорят. Едната се е провесила на оградата, а другата отдолу. А тук е едно куче, кучета котки, то си лежи така с кръчката нагоре. Опънало се, хищно му пука. Както на целия Балкански полуостров, така и в Гърция по разни отбивки хората си фърлят бокуците, но не исках това да ви покажа. Просто тук, където е мъглата, е езерото Йоанина. Тук гледаме посока югозапад, но тъй като е сутрин хладно и се е кондензирало в цялата долина капчиците влага, езерото не се вижда, то е толкова дълго, но за разлика от това пък много ярко се виждат планините над града. Релефът е много невероятен, красиво е да се гледа. А натам е Адриатическо море и Гуменица, може би на 50 км в права линия. Ето и още баири от така наречените планини Пиндус. България се натъкна и остачка на младите лекари, които искат по-добро заплащане. Сега дойдохме в местността Рупите, близо до Петрич, са известните рупи, където баба Ванга е живяла и е чела или е предсказвала бъдещето, или е лекувала. Той се намира в подножието на вулкана Кожух. Той е един угаснал вулкан, научиха ни по география в България едно време. Той е цял комплекс, явно има някаква църква, ето и статуя с други сгради, комплекс Рупите. Ето това е самия гроб на Ванга. Починал е, мисля, 92 година. Така пише, 96-та, извинявам се. Ето и горе е, отзад е вулкана, или тази местност. Угасналия вулкан Кожух. Ето това е самата къща на Ванга, която е построена през 1970 година и тя е живяла тук до смъртта си през 96-та година. Преди това е дарила всичко наоколо, което е имала, или поне тази къщичка, на държавата. Както при всички вулканични места, така и тук има такива топли извори. Тези извори, ето това и оттатък, където пуши зад оградата, са топли, а пък тук има доста костенурки. Даже някои са се качили, вижте, върху камъка. То сега вали малко, така че не знам какво правят. В водата сигурно им е по-добре, но... При рупите има доста сергии, продават оцет, натурален с майката, винен оцет, ябълков оцет, сумати лютенички, айвари, сладка и сладко от грозде, сладко от киви, сини сливи, мед, сусамови тахани, фъстъчени тахани. Сега пробвате и след. Тук дойдохме на Хераклион, на едни разкопки близо до Петрич, а тук много котенца има. Мацинки, мацинки, гладнички, горките.
Мачи! Мачинки малки! Аз имам някаква баница, там освен, ама той заключи тая. Няма да им стигне, или малко. Че място се казва Хераклея Синтика, защото Херакъл някога е минал от тук. И сега са открити някои стени, но продължават разкопките. Влака от Петрич, БДЖ, точно до разкопките. Влака е нарисуван шарен на 100 години. На много места са сложили тези подиумчета с табели. Всъщност табелите не са надписани. Може би все още се работи по тях, като се открият. Тук сега копаят само стени. Предимно лятото. Сега вече е замразени разкопките. Интересно, спряхме тук покрай пътя на едно заведение за малко на паркинга. И има такива стара Шкода линейка, Москвич, Чайка, Запорожка, стар Мерцедес, разбира се, Трабант и Жигули. Тук сме на едно село, по-скоро сме по една пътека над едно село, където е загинал Тодор Александров, един от тези лидери на ВМРО, едно време, които се борили за свобода срещу турците и за самостоятелна област или държава. И тук са едни много интересни пропасти. Той е на малко на изток от Мелник. И вижте, днес един такъв облачен ден, валя дъжд, но планините с мистичните облаци придават мистериозност на природата. Ето това е гроба на Тодор Александров. Както ви казах, той е един от тези комити, наречете ги както искате, ръководители на ВМРО в началото на 20 век. Убит е на друго място, но тук е погребан. Ето, на една височинка. Тук е цял комплекс, като ливада, има разни масички за пикник. Тук има и други гробове и чешма и неизменните буклуци, дали се разляли, дали не. Просто неприятна гледка на много страни в Балканския полуостров, ама както казват някои, така сме си на изток. Тук има други гробове на Антон Найденов Попов и Симон Евтимов и Иван Коцев. Иначе район ще изглежда много добре след едно качване по едни пътеки на високо. Ето гледка към Роженския манастир. Не сме били там поне от 30 години. Източно от Мелник. И пак тази гледка към... Това е в дъното е планина Славянка. На граница с Гърция. На 2200 метра някъде висока и отзад е Гърция. Майчинка! Майчинка! О, гладничко, след малко си да отвили капелица. О, как се близка малка майчинка. Ето тук сме оседнали в една къща близо до село в Мелник. Ето това котенце, където много се гушка и е гладно. Ето митето го гари. След 30 години най-накрая го докарах пак до Мелник. Малко граче, приятно, знаете как е. С старинни къщи, доста избички, сладки соленки, мед, домашен и разбира се няколко сорта грозде, от което правят виното. Но тук накрая има някакъв хотел българи. По-добре изглежда. Отзад се стоят къщи в такъв стил, но още не са измазани и боядисани, както подобава. Тук сме в края на Мелник, може би това никога не съм го виждал, не знам кога е построено. И тук една друга механа и много приятно изглежда. Група хора, разбира се. Тук със сигурност сме били. Това е църквата Света Параскева, Петка, която е малко извън Мелника, може би 10 минути след края на града. Много добре се поддържа, изглежда, макар че в момента е затворена. А пък в селото, което отседнахме след Мелник, Карланово, днес има, заради Света Петка, има курбан. Вчера коляха едно животно, може би ягне.
И днеска ще раздават курбан безплатно, но ние няма да може да се възползваме, тъй като няма да сме там. След близо 2 часа стигнахме до храм Свети Георги. Това е до едно село Златолист, но тук е имало една друга жена, която й казват преподобна Стойна. Тя е била като Ванга, която е имала пророчески способности и способности да лекува. Второ, тук има и път, но ние решихме пеша да отидем от Мелник. Тук има други хора, но изглежда запазен, добър, така комплекс, интересен. Тук в двора на този комплекс има едно зайче и то бе голямо. С една кокошка живеят заедно. Много интересно. Пък тук има едно дърво, чинар, което е доста голямо, като за България. Вижте как се е разклонил един много голям клон. И тук много котенца има. Майчинки! Майчинки! Майчинка! Майчинки! Ох, сладурчета, нямам какво да ви дам. Трябваше да си взема нещо да ви дам. Съжалявам. Ето, Митчето храни котетата. Виж колко всички искат да ядат. Вижте колко са много и няма пък за всички храна. Масинки и сладки. Я видя още 2 Филип. Чакай! Ти снимаш ли? Чакайте, бе, един по един, бе, няма никакъв ред при вас, седите на тебе. Няма ред, бе. Чакай, аз те мога скобна. Чакай. Ето е нашата група в гората. Вече доста километри вървим. Но ето интересно, че едно кученце се залепи зад нас и няколко километра си върви с групата. Женско момиченце малко, сладко. Нахраним го с солетки и то си върви с нас и не е ясно как се прибере, ако тя се прибира някъде. Ето сега излизаме на Роженския манастир. Известния Роженски манастир, къде сме били преди 30 на години и нещо. Ето и под Роженския манастир се намира гроба на Яне Сандански, който е убит на Въпас Чир, малко по-надолу един проход, на 43 годишна възраст, 1915 година. Това е вътре в манастира, една хубава лоза така отгоре и разни растения. Ето го водача. Тук самия манастир. Отстрани не знам дали се живее. Може би някои живеят, някои не е отворен за гости да си немат стаи. Това е църквата вътре. Ето ги прословутите мелнишки пирамиди. Това е пътека от Роженския манастир към Мелник. Да. То в дъното е Мелник. Като слезем в дерето, по дерето на реката, от ниското. Това е края на грачето Мелник. Така ще ги легитимираш. Македония, другите родне, това е накрая. Да освободиш Белхин, ти ни оздравиш, Македония, да освободиш. Мой важи три сокола, сърце люто събравен, остайте ме тук да умрам, лекне ме, лекувайте. Майка Македония, други ке роди, я освободи.